ще се изяви Крисия, но нека преди това да си припомним какво и как се представяше тя до момента и защо заслужи участието си в този финал. Кристина Агилера, Хърт. Не. Не, не може. Хърт не може. Може? Бе, може. Може? Не, не може, бе. Може! А, готова ли си? Да, но преди това искам да изпея зайченцето бяло по капан. Зайченцето бяло цял ден си играло. Зайченцето бяло цял ден си играло. Какво ще пееш сега? На Майли Сайърс, Wrecking Ball. На Майли кой? На Майли Сайърс. Коя е тази? Ами, певица. I came in like a wrecking ball. I never get to love and love. All I wanted was to break your walls. All I ever did was wreck me. Yeah, you wreck me. Уважаеми зрители, представям ви Крисия Тодорова! Здравей! Здравейте! Как си? Много добре. А коя песен си избрала да изпееш? Песен посветена на България за последната ти задача? Една българска роза на Паша Христова. Браво! За това ли си облечена като розичка? Да. Добре, много си красива. Благодаря. Готова ли си да се справиш с последната задача? Много по-готова. Много по-готова! Представя ми една българска роза и Крисия! Yeah.
Благодаря. Уважаеми зрители, това беше Кристия!